Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Момчил Тодоров е изпратил едно много интересно предложение, което е свързано с това да разкажем, да напишем в списанието за българите, българската връзка в част от отборите в Формула 1, защото често пъти съм споменал за българи, работещи в Макларан. Светелина стана доста популярна след работата си в отбора на Red Bull в аеродинамичния отдел и така нататък и така нататък. Значи причината да не влизаме в тази тема е, че първо аз наистина имам доста дългогодишно приятелство с български инженер, който работи в Макларан, който обаче категорично отказва да се популяризира цялата тази работа. От него знам, че има и други хора, които работят в България, включително дами в счетоводството и така нататък, и така нататък. С Цветелина също бяхме във връзка, но много малка част от хората в отборите в Формула 1 по принцип имат възможност и право дори да комуникират с медиите, да дават някаква специална информация. И това е част от обяснението за това по какъв начин има тази липса на достатъчно информация. Има българи, които работят в немалка част от големите компании, примерно българска дизайнерка в Мерцедес, която направи интериора на последната G-класа, или българин, който работи в Макларан, но в Automotive отдела, който работи по 727, дори мисля, че беше част от неговата работа и така нататък. Така че това са действително много сериозни хора на прекрасни позиции, но трудно може да се даде конкретна информация и това е причината всъщност да остават малко, може би, и в сянка. Къде пожелание, къде не толкова в работата си. Света вече е толкова отворен, толкова широк, че това също изобщо не бива да ни учудва, защото в крайна сметка възможностите за голяма част от хората с български корен и с български произход са много по-големи от тези, които имаше преди много години. И общо взето си мисля, че все повече дори ще стават тези хора, за които ще научаваме и с които ще се познаваме също така, но пак се връщам към това, че не всичко е толкова лесно като комуникация с медиите. Специално във Формула 1, дори да имам брат в някой от отборите, той може да не е в състояние да ми даде интервю, просто защото не е от хората, които дават интервюта. Ние сме търсили по някой път в някои от отборите, особено в Макларан имаше един такъв период, в който нито един инженер не можеше да даде интервю, защото философията тогава на Макларан, Мат Бишоп тогава беше още шеф на комуникациите на отбора, беше такава, че давайки интервю, даден специалист става много популярен и по този начин пък му се дига цената, т.е. той при следващите преговори за оставането си в отбора би могъл да постави някакви, как да кажа, по-високи условия, защото ставайки популярен, той е търсен от другите отбори, което съвсем не е така, защото те са една много малка среда, реално се познават всички и всеки знаят по какъв начин може да премине в друг отбор, какво да се случи, канят се и така нататък. Включително и пиарите преминават от един отбор в друг, защото вършат работа си добре или не толкова добре и така нататък и така нататък. Благодаря за въпроса. Темата наистина е интересна. Просто дори само като изброяване на някакви имена може да стане добър материал, но не е толкова лесно. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.